Най-добре представящият те актив за идните години ще бъде това да си задържиш работата. Вече го коментирахме това нещо, няма да дълбавам повече на тази тема, просто мислята ми беше, че ако влезем в рецесия тежка, ако влезем в тежка икономическа криза, ако еди си какво, които са много акота, най-важното нещо да си конкурентоспособен. Просто въпросът е наистина колкото и банално да звучи, да си готова всяка една позиция. С други думи, цената на биткоин да тръгнат надолу или да тръгнат нагоре, да си добре и в двата случая.